на вратата чука. Ставайте, деца, с весели сърца, срещайте веста голяма, празник, празник има мама. Здравейте, познахте ли ме? Аз съм феята на желанията. Отдалече усещам, когато някой е тъжен и се озовавам да му помогна. Празничен ден като днешния никой не бива да тъгува. Защо си тъжна, Николче? Защото не можа да избера най-скъпия, най-чудесния и най-желан подарък за моята майка. Дали да бъде песен, или стихче, или пък някой весел танц. Сама не зна, а празника е днес. Не се тревожи, Николче, предлагам ти да отидем заедно с страната на подаръците. Там има такова изобили от ценни и красиви неща, че е невъзможно да избереш най-хубавия подарък, за да зарадваш своята майка. Отвори очи, Николче, вече сме в страната на подаръците. Колко много лъскави кутии и с панелки, какво има в тях? Провери сама, погледни в първата кутия. Тук има мартеница, това са пижа и пенда, колко са красиви. Ние сме бяло, бяло и червено, за живот и здраве те е отредено. До първа бойна птица да ни вържат на ръчица на носица. Баба, моето бързо, младенци бързо, моля ви зелени, бели и червени. Първо на колата да изтят дистата и да дойдат всички да стрепате. Всичките певец, после на градините, да цъфтят гигините, и латинки алени, и божури шарени, ябълки да зреят, круши да жълтеят, а пък на дечицата върза на ръчицата, мартеници чудни с ресни червени, да са ранобудни, да растат засмени, бяло и червено, за живот и здраве те е отредено, да ни кичат по племени на деца засмени. Тук е лав, голямата метла, облаците измети, слънцето да заблести, пак да разцъфтят цветята, да играят вън децата, здрави, весели, засмени, като мартеницките червени. Баба малка, дойде вече, слънце весело припече, небето се засмя, радост нова ни огря. Още не стигнала дихайна зима, сещат дечицата, баба любима, кичи ви тя и с обична ича, да сте ми по-бели от сняг и кокиче, като божуи с бузки червени и като слънцето вечно засмени. Баба мата като мама иска, а да съм голяма, ще ми сложи нова блузка, ще погали моята блузка. Ето там ще ми покаже първата древичка даже. Първи щъркел, първи полет и пристига вече пролет. От последната турба, баба, мате, злата, цъни, дай, ферги, издади, да са нивите спорти сменени, да сме тяви, сиви и сиви. Всички дойте си ръчица, песен да посрещне моята хубавица. Ето ти една за здраве, ето ти една за сила. Баба майка на децата, покоят не си подарила. Ако е сърдита, в миг се засмей, стонкът не чуе радостно да пее. Марта в първия си ден, буен празник е за мен. Има минен ден. Мама с мартенчука ме закичва и така вече
защото сме червени като врата и силен като плътна. Много хубав подарък, но може в другата кутия да е още хубав. Какво ли има тук? Пеят птички пастуклили, трепне свежия листак, същата руциня свила, ето ме приба. Съм пак, спирам над горите гъсти, спирам над полята аз, отварям стънки пръстена и са левите цветя. Познахте, ти си пролетта. Колко хубаво би било да подаря маме прекрасната пролет. Тя със себе си първите пролетови деца и топлото слънчице. Each other.
често чихава се за братка снежно бял. Цъфна първото киче, с него мама ще закича. Кокиче, тъничко киче, сваливо мъничко момиче. За майка така си мил, че първо си ги поздравил. Аз съм жълто ми зухарче, на кокичето другарче. Вижте колко съм напето, щрекнала в полето. С нова златна премяна от златата кана. С мен букетче направете, с него мама поздравете. Слънче, щом прогони, сините ви хрушки, цъпнаха на породен горчките менушки. Вижте м цветето, синичко засмяно, първото букетче мама закичи. Ваша маничка сестриче, името ми е красиво и сърцето обрещливо. Мене ме рисуват всички, сярко жълтите боички. Нямам си глапилника да наричат ме Еглик. Малко цвете съм в полето, аз съм синия синчец. Любя въздуха, небето, кича полския венец. Вижте ми цветчето, синичко засмяно. Първото букетче аз направих за мама. Колко чисто е небето, само облаче едно. Кой знае откъде се взело, скита тъжно сам само. Най-накрая не изтрае, разплака се дори. Ето по земята падат ситни както сълзи. Дъжд пролетен къпи земята, вятър комантията се размята. Пеят птички ранобунни, пролетни цветя наничат, с росни пелички се кичат.
Че какво било, стъхил как голема, слънце светлял танцува и късон разгръща книга. Пей предена хука 100 годишна костенова. Вечерце, знаеш ли какво е смешно? Какво? То се знаеш, кораченицата играе, лъв със заек да се бори, папагал с радио да спори. Но какво от всичко най-смешно? Да чуеш при вечер комара урока си по смятане да преговаря. С усмивка светъл е денят, с усмивка дъгата ще изгори. Щом държиш усмивка на света, много пъти ще се върне тя при тебе. Как се прави усмивка чудесна? Ето ви рецепта съвсем лесна. Най-напред служете супена лъжица мед. Разведете я с кафяна лъжичка и журна вода. Нарежете 2 слънчеви лъча и сложете 3 капки за аромат от ябълков цвят. Бъркате минута без да спрете. С тази смес пуснете се на мъжете. Кой да ви види няма да се носи и дори без да ви скуши ще възкликне. Ех, че усмивка сладка, как е разбрал, това е загадка. Усмивки! Усмивките да бъдат нашия компас. Усмивки, усмивки, усмивки. Усмивките да бъдат с нас. И в радост, кратка и тревога, и през сълзи пак се усмихнете.
Тогава гушкам се до нея. Мама знае най-добре, че не мога да живея без мамите и две ръце, които гушкат ме до нея.
Българи са